Добре, Добре. Още един. няма. Ама даде. Нещо даде. Добре. Слабия бонус. Това обаче може да вържи. На 10 кинта. Добре започна. Това У! не трябваше. Оп. Нещо голямо. Мега. Кой е това? Мега. Мега. 10к! Деска. 10к спира ми лайфа, братче, какво да направим? Но аз играя комар от 10 години, то си играе комар от един ден и половина. Но така бях, но така бях. Гледай, гледай.